Телевизия Европа, това е Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Разговаряме с Николай Облаков, създател на дясната платформа Мисъл. Разговаряме за това какви ще бъдат последиците не само за Унгария, но и за най-вече Европейския съюз след съкрушителната победа на Виктор Орбан и оглавяваната от него партия Фидес. Това е преломен момент в развитието на Европейския съюз, според мен, защото дава нова енергия на Вишеградската група да се обособи като полюс. Ами не само това, победата със сигурност е съкрушителна, но тя е очаквана, както е, ще бъде подобна и тази в Полша на Право и справедливо, защото изборите ми ще са следващата година, но в момента те по прогнозни резултати биха взели над 51% в Полша. А виждаме какво се случи в Австрия с Себастиан Курц. Въобще централно и източно европейските държави от Вишеградската четворка плюс Австрия вземат позиция, която е коренно различна до сегашната вода на политика на Европа. И това дава отражение дори на другите държави в Европа, примерно Германия и Франция. Виждаме, че една по-твърда риторика срещу подменянето на европейска цивилизация. Виждаме в Бавария от техния вътрешен министър, който направи за отрицателно време 2-3 скандала с антимигрантско говорене. Виждаме, че дори Макрон, който беше спряган за парагон на либералната мисъл, дори той предприема тежки мерки срещу миграцията. Това не е ли обаче по неизбежност политическа мимикрия на хора, говорили и изразявали либерални политики и принципи досега, мимикрия зад крайно дясната риторика с оглед запазване на техните позиции? Впрочем, Марк Рюте, премиера на Холандия, точно по същия начин спечели мнозинство на партията си преди време, когато бяха изборите, тъй като се умя да се слее с крайно дясното говорене в Холандия. Ами това е премесване на прозореца на Овертон. В смисъл, както виждаме, хората не гласуват за крайно десните партии така масово, както гласуват за една истински консервативна десница, не някакви крайности от труда на Йобик. Защото виждаме, че Йобик са втора политическа сила, дори в Унгария, и то на огромно разстояние от първата. Да, обаче пък и на немалко разстояние от третата. 20% за Йобик ми не бих казал, че са малко. Аз бих казал, че са малко с оглед на това, че лявото пространство в Унгария гласува не толкова до социал-демократите, и за всякакви социалисти, колкото за тях, като някаква алтернатива на Фидес. Мисля, че това е вод, който не е изцяло за тях, това е вод, който е антивод срещу Орбан, като единствените, които реално имаха някакъв шанс да се съревновават с него. Да се върнем към въпроса, това изместване на така говорители от Германия, които досега наистина водеха съвсем друга политика към мигрантите, от Франция, които също отместват езика си към по-крайна десница, не показва ли наистина слабост, преди всичко и неувереност в водената до сега либерална политика на Европейския съюз? Аз мисля, че водената до сега политика на Европейския съюз, тя е обречена. Тя трябва да се промени по някакъв начин, защото в момента сме в някакво лимбо, което е изцяло непродуктивно. В смисъл, плащат се едни немалко пари на Турция да държим мигрантите там, където са. От друга страна не се прави нищо за огромната престъпност, която тези, които вече са пуснати, направиха. И в крайна сметка се виждат резултати, че нещо трябва да се промени. Как да се промени? Орбан ли дава рецептата?
Орбан не мисля, че дава рецепта, защото той можеше да даде, когато беше всъщност вълната и когато той не пусна мигранти в Унгария. Мисля, че в момента трябва да се търсят нови рецепти. Какви, според вас? Като начало трябва огромно намаляване на социалната държава. Второ е изключително репресивни мерки срещу проповядването на ислям, радикален ислям, дори това да се стигне до ограничаване на религиозните свободи. Ми, не ми харесва това. Това ще отведе Европа към състояние, което пък ще я доближи до перспективата да отиде още по-надясно и още по-надясно и ще се изправи пред абсурд да започне с една, така ще го израза с думите, демократична гланцировка да проповядва политики, които са иначе екстремистки. Не мисля, че има нещо екстремистко в това да запазиш идентичността си. Добре, пазиш идентичността си, не пускаш мигранти. Но това, как да кажа? Въпросът вече не е само в пускането, въпросът е и в настоящите. Да, така. Това е. Затова, значи, това е проблем, който е особен като динамика на вътрешен живот. Вътрешен живот и вътрешно развитие на проблема. Ако преди 2 години проблема е бил да не се допускат мигранти, сега той включва и определени политики към вече допуснатите мигранти. Но това няма да бъде всичко, защото бежански вълни, редица специалисти по демография, по такава междуетнически отношения утвърждават, че тепърва от Африка към Европейския съюз ще тръгват мощни бежански вълни заради недостига на вода там, заради това, че Евросъюза наистина е така с образа на най-привлекателно място за живеене. И в същото време, когато Евросъюза казва за себе си, ние сме пространството на универсалните човешки права, на европейските ценности, на толерантността. Как ще кажеш на онзи свят, който иска да дойде при теб, не ви искаме? Ами аз мисля, че специално в това, да кажем, не ви искаме, разликата е огромна от това, което беше преди 3 или 4 години. Не мисля, че в момента някой европейски лидер би казал каквото каза Ангела Меркел преди толкова време. Сега не би казал. Да. Но това би било политическо самоубийство, както виждаме. Да. Той тогава, поради това, че нямаше общо разбиране за обща политика по темата бежанци, се превърна в нещо близко до политическо разклащане. Хайде, не се оказа самоубийство, но създаде проблеми. Но, примерно, ето, свободно движение на хора, стоки и капитали, нали, принцип на Европейския съюз. Това ще означава в един момент, че този принцип ще е валиден само за Европейския съюз. Тоест едно... Вътре в Европейския съюз? Вътре. Той сега е валиден само вътре, да, за Европейския съюз. Не, но в смисъл идването на хора отвън с възможността да бъдат носители на обогатяване, било демографско, било на трудовия пазар. Това ще се ограничава все повече и повече и ще се окажат два различни свята. Един висш и един по-ниш. Това е нормалното историческо развитие на цивилизацията. Винаги е било така. И винаги европейска цивилизация е била носител на новото и на... В крайна сметка на... Единствената реална дефиниция за цивилизация, с изключение на, може би, тази на древната китайска смисъл. Колкото и да се... В момента има изключително грозна кампания да се докаже, че всички култури и всички цивилизации са еднакви и равни, което не е вярно. То е емпирично не е вярно, защото виждаме къде е в развитието си Европа, къде са били другите континенти. Това е различен критерий, тази разностепенност на създаване и функциониране, но иначе те са равни дори в правото си да са цивилизационно значими за общностите, които изповядват.
тези цивилизации. Разбира се, нека да си бъдат цивилизационно значими там, където са. Но как да направим тази вътрешна йерархия, да кажем, че европейската цивилизация е най-висша? Ами, отново казвам, това е емпиричен факт. Абсолютно. Европейската цивилизация е тази, която с една или друга мярка, тя е покорила всички други континенти в един етап на нейното развитие. Ми ето, това е независимо дали по Божия воля или по еволюционно стъпало на развитието, това е факта. Ама Авицена не е европеец, Лао Цзъ не е европеец. Не, както казах, с малкото изключение на китайската цивилизация, която отново в някакъв момент и тя рухва по някакъв начин. Е, тя се рухва трансформира. Напротив, в смисъл, както знаем, Китай много дълго време е бил под непряко британска колония, но зависимо от Британия. Знаеме войните за опиума, например. Не знам дали можем да направим извод, че е бил толкова непряко зависим. Това е наистина един период, през който Китай минава, но сега се е завърнал с амбициите да бъде световна сила. Арабския свят също има своите изразители и носители на така амбиции за поне равностойно присъствие в световния политически дебат. Вода въпроса към това, не е ли прекалено рисковано, ако заживеем с мисълта за висшестоене на Европа? Не, ние няма никакъв смисъл да по някакъв начин да сме арогантни или да се бием в гърдите колко сме по-висши или не. Просто ние като европейци, защото България без съмнение е европейска държава, трябва да градим собствената си цивилизация без някой друг да ни пречи за това и да допускаме в нея само който ние решим. С други думи, модерна европейска цивилизация без екстремите на антисемитизма от 30-те години. Аз смисля това, което казахте в началото, да не се допуска никой друг. Аз нямам против да се допускат хора от други култури, но това да не става масово и да са хора, които действително биха допринесли за обществото. Смисъл. Без значение дали са от Африка или от арабския свят. Няма значение това. Стига да не е масово и да е на хора, които действително могат да се интегрират, защото както виждаме, когато това става масово, виждаме го и в Германия, виждаме го и в Белгия, виждаме го най-вече и в Франция. А вече за Лондон не говорим, там мога да спомена нещо, една друга статистика. Виждаме, че те образуват конклави. Мисъл, когато има индивидуална миграция на високо образовани хора, те се интегрират в обществото. Когато има масова миграция на хора, които не са готови по никакъв начин, нито религиозно, нито културно, нито като образование да се интегрира в едно европейско общество, виждаме какви са резултатите. Виждаме и избрания кмет на Лондон преди няколко години, Сади Кан, който каза, че Лондон е най-доброто и най-безопасното място за движение за живеене. Преди един месец някъде излезе статистиката, че абсолютно всеки един показател на престъпността от началото на неговото управление се е покачил в огромен процент, като най-много са се покачили, разбира се, убийствата с огнестрелно оръжие, което е странно, защото все пак он има забрана за оръжие. Да. Между другото, започва и един процес на преформатиране на културните и идеологически послания чрез популяризиране на книги, които утвърждават тезата, зад която така и вие стоите в вашия анализ, за това, че така исляма трябва да бъде дори с цената на определени ограничения на права, да бъде поставен в позиция да не застрашава европейската цивилизация. Една книга, която беше преведена на български език, отскоро я има на книжния пазар, Странната смърт на Европа, автора е Дъглас Мъри. Впрочем, в
Не псава, този унгарски вестник, който показахме в така хибридните ни диалози с заглавията, има един материал, който подробно анализира смисъла на тази книга на Дъглас Мъри за Европа. Като добавим и така един процес на вглеждане в художествени такива творения, защото Странната смърт не е белитристика, това е анализ на миграционни и цивилизационни процеси и прониквания, но примерно подчинението на Мишел Елбек. Да. Е обект на анализ в как се казва, консервативното издание на Института за дясна политика. Congressional Quarterly. Консервативно Quarterly, да, и аз. С едно американско издание го обърка. Да, това, което е на последното издание, има статия на Иван Стамболов Сула за подчинението на Мишел Елбек. Това няма ли да ни, как да кажа, опита да създадем бариери, няма ли да ни ожесточи? Защото досега ние бяхме възпитавани в една толерантност без бариери. Изведнъж първо се появи Ориана Фалачи. Да. Нали, появиха се такъв тип мислители и творци, появи се Уелбек, появява се Дъглас Мъри. Сигурно ще има още. Те формират обратната култура на тази, която поемахме до сега. Аз мисля, че ужесточението ще бъде далеч по-ужесточено, ако продължим политиката, която е до момента. Мисля, никой не е за някакви финални решения или за нещо подобно, но мисля, че ако този проблем ескалира, ще се стигне до някаква форма на гражданска война в Европа. Не в 10-20 години, но в бъдеще. Добре. Тук има и едно друго ниво. Меркел спечели четвърти мандат. Впрочем, те вървят в една много особена конкурентна символна връзка с Орбан. Четвърти мандат. Тоест, някак си Европейския съюз символично дава продължение на сблъсъка на концепции, какъв да бъде. В същото време обаче, ако приемем, че отчетлив превес вземе тази крайно дясна консервативна линия, олицетворявана от Орбан, каква трябва да бъде политическата съдба на лидери като Меркел и като Орбан? Ако те тръгнат да се съобразяват и да изпълняват антимиграционна политика в обема, в който се препоръчва от споменаваните политици и идеолози, те няма да бъдат възприемани искрено, защото са говорили обратното. И съответно, ако не прилагат такава политика, ще се стигне до криза. Меркел мисля в някои интервюта, които поради някакви странни причини не бяха цитирани много в българските медии, призна, че нейният призив е бил грешка в крайна сметка. Това, разбира се, беше предизборно, така че имаме винаги варианта да не е била искрена. Но мисля, че грешката я виждат всички, дори те. Със сигурност има някакъв момент на политическо нагъждачество, но мисля, втвърдяването на риториката е точно резултат от това, че все пак имаше някаква опозиция срещу това решение, а не всички слушаха като безгласни букви, което означава, че вътре в Европейския съюз все още е възможен дебат. Все още е възможен, обаче можем ли да стигнем до ситуация, при която да се окаже невъзможен дебат? Има такива намерения най-вече от някакви неизбрани от никой бюрократи, които изключително много натискат за федерализиране на Европейския съюз. Говорим, разбира се, за Юнкер, за Туск и така нататък. А не е ли това перспективата на Европейския съюз, федерализация? Или това вече е приключена тема? Не мисля, че е приключена тема. Мисля, че това е за добро или лошо неизбежно, но... Федерализация? Да. Но какво?
но ще се забави малко процесът, докато не се изгради действително някаква Ама стройна това е структура. противоречие, защото от една страна казвате неизбежна е федерализацията, Да. от друга страна това, което се дава като символ от Будапеща е мощно засилване на типа национална държава. Как укрепнали като субектност в Европейския съюз национални държави, едновременно с това се федерализират? Виждаме първите наченки с европейската армия. В смисъл, аз не го казвам с някакво задоволство, че е федерализирането неизбежно. Това е просто обективен исторически процес. Въпросът е по чии правила ще се случи това. Ами, европейска армия може да се окаже нонсенс и може и да не се реализира. Мисля, че е неизбежно да се реализира предвид това, че ние без никакво съмнение навлизаме в нова студена война. Е, ако се реализира, тогава това няма ли да компрометира и да отслаби НАТО? В някаква степен. Аз не виждам защо винаги Европейската армия и НАТО са някакви две крайности, като те Те нямат. в един Не, не момент са. стават, защото ключов фактор в НАТО, един от, е Турция. Турция не е член на Европейския съюз. Тя обаче все повече прилича на алтернатива на Европейския съюз. Дори с кризата и напрежението с Гърция, с други страни, независимо от споразумението Не, тогава. Турция е един балансьор поради това, че все пак е голяма и сравнително стабилна държава за региона, в който се намира, но тя не може по никакъв начин да бъде алтернатива на Европейския съюз, Не, най-вече не е защото. альтернатива, по-скоро кризисно звено, но това е тема, която те първа ще разгръщаме, защото наистина напрежението между Гърция и Турция ескалира. Ескалира напрежението в Сирия, ескалира и очакването да чуете новините по телевизия Европа.